Всеки ден, освен депутатите, в парламента влизат и десетки обикновени граждани. Най-често това се случва по време на петъчния парламентарен контрол. На какво мирише властта? Провери Теодора Енчева. Тази група посетители за първи път диша въздуха в парламентарния кулоар. Красиво е. Самите, примерно, полея, килимите, колоните. Всичко. Топличко е, хубаво. Напрежение. Преди малко туряхме в залата, чух, че имаше някакъв конфликт. Когато избирателите наблюдават от балкона, депутатите в пленарната зала го усещат. Понякога, когато е петък парламентарния контрол, цялата тази сграда прилича на зоопарк. И тези хора отгоре буквално са възмутени от начина, по който ние общуваме политиците. Управляващи, опозиция. А друг път пък успяваме да внесем някакъв респект. Ана Баракова, която съвсем скоро зададе първия си 20-секунден въпрос от парламентарната трибуна, изглежда вече има самочувствие. Съм излизала много често на сцена, участвала съм в сцена в откриване на първи учебен ден, в уроци, десетдневки, така че не е престрашаване. Но нашия въпрос на какво мирише властта почти я обиди. Аз не участвам във властта и не се определям като човек, който е част от властта. Въпросът не е свързан с моята същност и значение. На какво ми мириша? Понякога ми мирише и на шамари, а понякога ми мирише и на кюфтета. Нова група посетители идва към обяд, а миризмата на властта в кулоарите изобщо не е метафора. Позорна практика е да мирише на столова. Ароматът на менюто за деня е все по-силен, но представителите на народа се надяват, че изглеждат прилично в очите на народа. Поред мен виждат хора прилично облечени, които се движат забързани по двойки, по тройки, обсъждат някакви неща. Мисля, че разбират специално в този случай смисъла на думата парламент, т.е. място, където се говори. Госпожо Георгиева, за последен път отнемам ви думата. Вие не сте блюстителна. За BTV новините, Теодора Енчева.